супер весело. Клипче. Клипче ли правим? Да. Димана, бъди весела. Позитивна, весела. Не закъсняхме. Закъснях ми... Закъсняваме се, тръгнем от сега. Ние сме за време. Значи ние влизайки закъсняхме си тръгнем, разбираш ли? Земун, любим град. Искам наистина, като ви питат кой ви е любимия град за живеене, кажете как? Земун. Ама не е в центъра. Ама не в центъра, защото ние централно не обичаме. Къде на майна си райна след Паира. Няма страшно. А къде сте били синоч после Ломобара? Никъде не бяхме. Те ни изгониха на края. Най-тъпото беше, че наистина не ми казаха, че е последен рунд. Защото това се казва, не мога, ти влизам и няма. Викаме перо в шприц, ми няма. Викам, ма няма перо и не, няма вече. Няма да ти дам. И аз Не съм била никъде, където да казвам. как? Постоянно казвам. В ресторанти най-вече за храната първо казват и след това казват за питиета. Винаги. Винаги. И просто бях изненадана доста. Точно ми се беше отворила глъчица за още гучка перолче. Ние перолчето беше много приятно. И какво да правим? И Иван носи яде и аз викам, аз съм годна, какво да правя? Писах си с това Александър Найлепши, реших, че безумно. Димитри не се обади. Тъпотия си беше в интерес на истината. Но поне хапнахме, сега се посрахме. Позитивно съм. Позитивно све. Не беше ли от Земуно, дето? Да. Трябва да покажа на Димана, ама няма интернет. Има един, дето много безумен. И тук се събират против циганите, че нещо къде. И той явно емоция, нали, такъв. И прилича, че е другиран. Но той твърди, че не е после в интервюта. Аз му гледах след това. Пиян. Може и пиян да е, да. И само така се видите. И те викат, нали, това е някаква битовищна жестока. И викат, и той там. И така ли прави с ръката? И така се надъхва. Све! Всичко. Такъв превъзбуден много. Много смешен и без зъби. Просто е безумен. И това ни е лафа и на работа само. Све. Каквото и да стане све.